който се казва Светослав. Здравей! Здравей! Какво обеща ти да ни изпълниш тук на публиката? За розовата пантера. А в публиката нещо друго ми обеща да изпълниш. Какво беше то? За тигре, тигре, матата ми каза да изпее за розовата пантера. Сега, аз искам, остави го тате, аз искам да те попитам на тебе, кое ти е по-приятно. За розовата пантера или за от тигре, тигре? За розовата пантера. Това по-ти е приятно. Да. Добре, сега вземи микрофона и това, което ти е най-приятно за розовата пантера, го изпълни по най-артистичен начин. Давай! О, тигре, тигре, имаш ли пари? Имаш ли пари? Стари бабички. О, тигре, тигре, имаш ли пари? Имаш ли пари? Хубави жени. Това ли е за розовата пантера? Добре. Светославе, тази песен ти откъде си е чувал? От тигрите? Да. Тигрите ли я пеят тая песен? Не. А ти искаш ли като станеш голям да станеш тигър? Не. Добре. А какъв ще станеш като станеш голям? Дилър. Дилър! Чакай сега, това е много странна професия. За първи път чувам дете да иска да стане дилър. И какво означава да си дилър? Кой дилър познаваш? Кой е дилър? Станчо е там. Станчо е дилър. И ти искаш да станеш дилър като Станчо? Да. И какво прави Станчо като е дилър? Обича шума на парите. Какъв е шума на парите? Ти чува ли си как шумят парите? Не. Той ти е разказвал, Да. че обича шума на парите. И ти защо искаш да станеш дилър? Щото тата ми каза. Значи тати иска да станеш дилър, а не ти. Моля? Да. Ясно. А ти какъв искаш да станеш? Не искам да се стана Батман, но тата иска да стане дилър. Значи, ти всъщност искаш да си станеш Батман, а тати те спира от тази една чудесна професия, нали, Батман, една уважавана професия в обществото, а ти искаш, той те принуждава на сила да станеш дилър. Да. А ти последно какъв ще станеш? Дилър. Но все пак, Таничко, си мечтаеш да станеш Батман. Да, ма. Искам да си стана по-добре дилър. Добре, и какво те привлича в дилърската професия? Да се занимавам с парите. Добре, а ти пари виждал ли си? Да. Доколко можеш да броиш? До 8. До 8. До 8 зависи. Ако са 8 милиона е една добра цифра. Добре, Светославе, ще те помоля да се покориш на публиката. Вие аплодирайте изпълнението на Светослав.